Във връзка с това искам да кажем един случай за един човек, герой, само че не от нашето село, от Ковачевци. В Ковачевци имаше един Антон Карафинли. Беше пикьор. Пикьор това означава да си поддържане на пътя между селските път. Той служил в Самоков, 7-ми артилеристи полк, достигнали до чин подофицер. И по време на войната, по време на войната, по дислокация, той става командир на едно от оръдията. Ама това коя война? Балканската ли? Това става въпроса в Балканската война. Ага. Дали в Балканската или в другите, това не мога да ти кажа. Но мисълта ми беше такава, значи, че той попада там някъде на едно сражение и тогава сражението било май с сръбска войска. Пак в един такъв бой нашите отстъпват. Прислугата, която е на оръдието, е избита почти всичката и остава само той командир на оръдието. Слиза на това и почва, значи, сам да зарежда и да стреля с снарядите. Това време обаче другите настъпват и той застава на лафета на оръдието, а по това време артилеристите носеха шаска, изважда сабята и почва, значи, да се бие ръкопашен бой. И в момента вече, когато да го хванат, дават за командира на жената частта, значи спира изпълнението, спира момчетата. В това време, значи, имало, значи, един някакъв френски военен кореспондент. И този бой, значи, той както води, оня го снима. И става нещо подобно като боя на полковник Калитин за защита на Самарското знаме. Точно по това. И говорят, значи, това не го знам дали е точно така. Тази снимка, така както е размножена, разпечатана и е зададена в сръбската армия, в сръбската казарма с един отдолен рефрен. Така се защитава родината. Ама... Това знам за този случай. Друго не знам вече.